Един от най-интересните, забавни, готини хора в началото на 20 век е Елин Пелин. Той не винаги е бил един възрастен човек, който седи на бюрото и пише. Той е бил толкова любопитна фигура. Той е художник, освен това. Въобще, Иван Вазов, когато го покажа като млад, хората не могат да го познаят. Вазов казва, не смятам, че е редно, че направиха мой паметник преди, докато съм жив, но така са решили, така са направили и няколко часа по-късно умира в дома си. Въобще и за рисунките в романа Под иглото е много интересно, защото рисунките са нарисувани по снимки, а снимките са заснети в ателието на Иван Карастоянов в квартала на писателите. Може би града ще да има още по-европейско излъчване, със сигурност нямаше да бъдат изградени жилищните комплекси, в които днес живее според мен половин София. Говоря за крайните квартали като Дружба, Младост, Студентски град, Люлин. На гроба на Мина Тодорова Лора Каравелова разкрива на Явров своите чувства, че всъщност го обича. Има един скандал, дребен в очите на техните сътрапезници тогава, който очевидно прераства в нещо повече, когато се прибират в дома си на Раковска. Явров и казва, с това поведение може да накара всеки мъж да кривне от правия път. След което, по негови думи, тя взима револвер и се прострелва в гърдите. Междувременно той слиза, тръгва към хазяите, за да търси лекар с тяхна помощ. Връщайки се обаче при Лора, вижда, че тялото й вече е неподвижно. По негови сведения, той взима един лист и пише: моята мила Лора се застреля сама. Ида и аз подир нея. След което с револвера си, собствения си револвер, който предполагаемо Лора е използвала минути по-рано, се прострелва слепоочието. Здравейте на всички и добре дошли в канала на Cloudfield. Аз съм Петър, а днес съм ви подготвил един изключително интересен гост в лицето на Виктор Топалов. Човекът, който стои зад идеята и инициативата Бухемска София. В днешния ни разговор ще си поговорим за литература, история, култура и абсолютно всичко, което засяга София в периода на след освобожденска България до края на Втората световна война. Ако искате да подкрепите мен и канала, може да го направите от линка в описанието, който е към Revolut, или към Coffee.me, където може да ме черпите едно кафе, като дарите някой лев, за да продължава канала да се движи с пълно темпо. Пожелавам ви приятно гледане и се надявам видеото да ви хареса. Здравей, добре дошъл. Благодаря, че прие поканата ми. Много се радвам да се видим тук. Отново след една година ти си, така да се каже, рефрешващия гост на този подкаст. Много се радвам. Наистина, това е една голяма отговорност и надявам се след мен да следват още по-интересни вълнуващи гости, които твоята публика да гледа. Дай Боже, благодаря ти. Нещо, по принцип имах друг план как да почнем подкаста, но спомена, че преди Бухемска София си имал идея за друго име на идеята. Да. Зимата на 2019, точно преди да създам Бухемска София, си казах, трябва да направя една страница, която да представи промяната на София, как се е превърнала от едно ориенталско малко градче в една европейска столица. И първото име ще бъде много неподходящо. Сега вече мога да го кажа, но то беше От калпака към Бомбето, или От калпака до Бомбето, което е толкова дълго и е толкова неподходящо за бранд, че много се радвам, че още тогава така ми напомниха за една обиколка, която аз правих 2016 година на английски, The Bohemian Sophia Tour. И тогава си казах, това Бухемска София е по-добре от калпака до Бомбето и много се радвам, че останах с Бухемска София, защото днес, ако имаме беседа, тя е Бухемска беседа или Бухемска обиколка или какво ли не, винаги може да се нарече по този начин, пък и привлича интереса на хората, защото те си казват каква пък е тази Бухемска София, нали, за какво става въпрос, така че не винаги първата идея е най-добра, това мога да го кажа вече и от опит. Това се включва добре, защото мен първият ми въпрос беше дали можеш да опишеш деня на един бухем в една Бухемска София и ако трябваше да го опишеш като един ден на човека от калпак към Бомбе, нямаше да стане. Да стане точно по най-добрия начин. Всъщност, когато си говорим за Бухемска София, аз лично си представях тази София, която виждаме по черно-белите снимки, тъй като според мен, най-вече в очите и в душите на нашите съграждани, това е София в най-добрите й години. Особено преди Първата световна война или пък между двете световни войни. Това е тази София, която всички те харесват и мечтаем за нея, липсва ни, макар да не сме я изживяли. И бухемите в София са преобладавали. В онези години хората на изкуството, за които в повечето случаи аз говоря, те са живели по един доста по-оскъден начин, отколкото удобствата, с които разполагаме днес. Когато започнах да изследвам техния живот, спомените за тях, разбрах, че
Има много от нашите артисти, които днес величаем, имаме техни портрети на стените в училище или смятаме ги за най-великите творци, художници, скулптори, поети, писатели, а всъщност те в голяма част от живота си са живеели всеки път под наем, при това до много късен етап от техния живот, в повечето случаи дори не успяват да си закупят и жилище. Те са живели от заплата до заплата, в повечето случаи никой не е работил само като артист. Всеки е трябвало да изпълнява и нещо допълнително, което разбира се го е разсейвало от творческите му пориви. Много от нашите поети, писатели, артисти, художници и така нататък работят я в Народна библиотека, я в Народния театър, или в общината, или в някой вестник като журналисти, коректори, художници и така нататък. Но те са правили винаги двете неща заедно. В повечето случаи артистите са решавали да платят цената на по-неизгодния живот, но да продължават да работят. Даже аз много пъти съм разказал за Иван Милев, който гори картините си, за да се отоплява през зимата, когато още млад художник преди да се превърне в този майстор и в едно от големите имена на българското изобразително изкуство. Александър Балабанов пък, бъдещия голям професор литератор, той пък е прекарвал много нощи в Борисовата градина на открито, защото неговите хазяи са му казвали, че лятото предпочита да дават неговата стая под наем за нощувки, вместо на един дълъг наем, нещо като Airbnb, но преди 120 години. Тогава Александър Балабанов е прекарал много нощи в Борисовата градина, но това е живота на нашите творци в повече случаи в началото. По-късно те започват да си стъпват на краката, намират някоя по-сериозна работа, но винаги и пишат или творят същевременно. Даже Димчо Дебелянов може би е най-добрият пример за бухем в онези години, който изкарали нещо, веднага го харчи, за да почерпи своите приятели. Тоест тогава основната мисъл на твореца е била изкуството и това да твориш, а не чакай сега първо да си оправя живота, да си намеря работа, която да ми плаща достатъчно пари и ако намеря време, тогава да творя. Те са работили за да творят, а не обратно. Те са търсили начин, по който просто да живеят на абсолютния минимум. Много от нашите известни хора на изкуството живеят по тавани, мазета, в стаи, много рядко апартаменти, още по-рядко пък цели къщи. Това са вече едни луксове, които принадлежат само на малцина, като например Иван Вазов, доктор Кръстев, Тодор Влайков, хора, които са доста по-тежки като авторитет, но ние днес, ако си задаваме този въпрос, какво да правим, в повечето случаи си казваме, то изкуството може да почака. Дай сега да видим някоя работа в някоя компания, която така да може да порастем. Обаче се засилваме, казваме си, виж, тази работа всъщност така носи ми добра заплата. Аз няма да забравя да рисувам, ако продължа да си работя някой ден, когато вече съм си оправил живота, тогава ще се върна към рисуването. В миналото, поне за нашите творци, това въобще не е било въпрос на колебание. Винаги изкуството е стояло на първо място и може би за това тези хора и днес ги наричаме класици, майстори, въобще имаме такова уважение към тях. Това е нещо, което каза, че са живели по какви ли не места. Самия факт, че писателския квартал тогава е бил на края на София. Той не е центъра, който е днес. Тази София, която познаваме днес, е резултат на дългогодишно поколение наред разрастване на историческия център. Ако в началото, когато София е станала свободен град, това се случва с население от по-малко 12 000 души. 11 694 човека живеят в София. Тогава, днес моя квартал, Люлин, е с 200 000 човека, а София е била с 11 700. Тези хора са живели особено в разделени на махали, най-вече около джамията Баня Баши, около църквата Света Неделя, където са християнски, еврейски, мюсюлмански квартали. По-късно се изграждат нови квартали, нови места, които по този начин да улеснят прииждащите в София хора от провинцията или от чужбина. Защото когато София е избрана за столица преди 145 години, става ясно, че града има огромен потенциал. И за да се осъществи този потенциал, трябва да дойдат хора за подкрепление, тъй като местните хора не могат сами да изградят европейска столица. И тогава всъщност дори този квартал, който днес наричам квартала на писателите от двете страни на булевард Витоша, той дори да е съществувал тогава, изглежда много по-различно. По булевард Витоша е минавала Кривата река, която от Солунска е завивала надясно, минавала е през площад Совейков, през днешния парк пред Народния театър и през самия Народен театър, докато се влива в Перувската река.
Тази река, която днес въобще не мога да си представим, ако минаваше река по Витошка и после по Солунска, е съществувала тогава. Разрушени са много от старите чешми, много от старите махали, които са се намирали там и постепенно изграден един жилищен квартал, който наистина се явява краен на София, поне краен в южна посока. След квартала на писателите, който аз съм ограничил последния начин, булевард Христо Ботев, улица Алабин, улица Граф Игнатиев, до паметника на Патриарх Евтимий и булевард Патриарх Евтимий обратно до Пете кюшета. Това е едно каре, което южно от него са се намирали пехотните казарми. Което означава пък, че след пехотните казарми едва през 20-те години започват да се развиват квартали. Тези като Иван Вазов, като Хиподрума, като Стрелбище. Това са квартали въобще южно от София, които доста по-късно се развиват. И първоначално може да кажем, че това са едни квартали построени набързо за по няколко нощи, тъй като многото бежанци, които идват в София след Първата световна война, трябва да има къде да живеят. И изграждат едни къщи на едно основно ниво, което по-късно вече е надградено, когато къщите са узаконени. Но първоначално те трябвало буквално за една нощ да построят нещо, защото после общината не може да го бутне. Това е било през 20-те години, но така са създадени някои от днешните елитни квартали, като например Стрелбище. В читалището на квартал Стрелбище попаднах на една книга "Историята на квартала", защото ми беше интересно за името, откъде идва. И стана ясно, че именно първите жители на квартал Стрелбище са такива. Затова и те по-късно преименуват улиците си, свързани с техните родни места и произхода на голяма част от населението. Разказва се за това колко късно вече е поставена канализация, осветление и така нататък. Но това е бил пътя, за да може днес София да бъде един наистина голям град с много квартали и днес квартала на писателите да бъде едва ли не идеалният център. Говорим за Солунск, Ангел Кънчев, Христо Белчев, Самуил, Борис и така нататък. Спомена за тези години след освобождението и имам един въпрос. Не мога да кажа кой точно видео беше разказал за карето около банята. Защото там също е било изключително различно. Да. И нещо друго, преди 2 дни видях, че имало беседа, която ти си водил, свързана с чершиите в София. Да, старите софийски пазари, да. Това всъщност е стария център на София, поне в един огромен период от нашата история. Може би това ще бъде изненадващо и за теб, и за много зрителите, както беше и за мен изненадващо през 2018 година, когато започнах работа в Музея за история на София или Регионален исторически музей София. Имах удоволствието и честта да бъда 2 години екскурзовод в музея и на една от първите ми разходки в експозицията с моите колеги видях, че много бързо минаваме от 6 век, от църквата Света София, от базиликата Света София, отиваме в годините вече късното средновековие с манастирите около София. И аз питам, къде е средновековието? Къде са останките от средновековна София? Те ми казаха, че това е нещо, за което предпочитаме да не се говори, но всъщност ние не знаем къде се е намирал средновековния град. И ако видите останките от средновековна София в Музея за история на София, това са само няколко витрини с вещи. Не са виновни историците. Просто, наистина, сведенията показват, че или средновековния град е бил на същото, ама абсолютно идентично място, както е бил римския град, и те не са правили почти нищо повече, защото са ни останали няколко църкви, които по-късно са разрушавани, но предмети няма. И въпросът е какво е станало. Дали пък града не е бил по-близо до Лъвов мост? Дали аз съм чел, че може би е бил в района, където днес е Софийски университет? Ето това са въпроси, на които все още нямаме отговори. Когато разговарям аз с историци и с археолози и с изследователи, всички си казваме, не може да влезем много в конкретика, защото не знаем как да определим това нещо. Но във всички останали периоди, още преди 2000 години, когато града се превръща в града става римски с името Пия Сердика или Сердика, тогава центъра също се намира там. И причината е естествено топлия минерален извор. Топлата минерална вода е причината въобще този град да се развива през последните 2000 години, почти все нагоре. По-късно, когато българите превземат... Един въпрос, да, разбира се. Точно това, което каза, минералния извор, причината, поради която този град се развива в момента, банята ни, все още е музей. Да, централната минерална баня, която е строена за такава, в голямата си част е именно Регионалния исторически музей София, в който аз работих. Има едно крило, което е северното крило на музея, което днес се ползва като хранилище за старите артефакти, които не са изложени в експозицията. Но по оригинален план, доколкото поне аз знам, без да съм специалист по тази тема, още през 90-те години именно това крило е било подготвено за такъв рехабилитационен център с минерална вода, но
Доколкото аз разбирам, просто през последните години не знам каква точно е причината, но или не може да се намери концесионер, или някаква друга е причината. Но това крило продължава да се ползва от музея. Макар, разбира се, да има това голямо желание у много софиянци, тази част поне на сградата да бъде използвана за целта, която е била предназначена още оригинално през 13-та година. Така че, може би ще се случи. Съмнявам се целият музей да бъде преместен някъде, тъй като са вложени много средства и въобще музей вече се установява и като туристическа забележителност и съществува почти 10 години на това място като музей. Но поне онова крило, което то си чака да бъде възстановено по с каквато и да е функция, може би именно то ще се превърне в такъв център и остава нашата работа остава да бъде да го посещаваме, защото иначе ние може да искаме много то да се превърне в спа център, обаче ако не го посещаваме, така не се прави. Не може да искаме нещо и после да казваме, добре, направихте го, мерси. Идеята на тази кратка пауза е да те помоля, ако видеото до тук ти е харесало, да се абонираш, да го харесаш и да споделиш с приятел. Също така можеш да подкрепиш канала, като дариш някой лев в Revolut или в Coffee.me. Благодаря, че гледаш, оценявам го и приятно гледане. Писателското кафене. Със сигурност ще бъде много интересно да кажем повече за него, защото съм сигурен, че моите връстници, включително аз до преди месец-два не знаех за него. Така че, ако можеш да разкажеш с няколко думи. Да, това е темата, която мисля, че първа тема, която ме запали по София, това беше още когато бях в гимназията, в Френската гимназия. Бях се записал на едно обучение по екскурзоводство, може да кажем, което беше за ученици, разбира се. Моята учителка Диана Фиданова по география беше екскурзовод и тя ни направи първата обиколка на София. И колкото и да се връщам назад в спомена за тази обиколка, си спомням, че единственото нещо, което със сигурност запомних, беше, че там на ъгъла, между Руската църква и Военния клуб, някога имало една сграда, в която имало кафене, и в него са се събирали всички най-големи писатели, художници и скулптори. Това беше първото нещо, което съм запомнил. И тя, още от нея знам, тя тогава ми беше разказала, че сградата е разрушена по-късно и е направен този парк, който и днес съществува с многото пейки и казва, старите софиянци в знак на протест не сядат на тези пейки, защото искат да кажат, че ние имаме много паркове, но имахме само една сграда с писателско кафене. И това беше първото нещо, което помня. Това сигурно е било 2011-12 година, аз завърших 2013 година френската. По-късно вече, когато започнах аз лично да се ровя по тази тема, от 2016 година започнах да чета за историята на София и естествено във всички книги с спомени, които аз първо прочитах, се споменаваше за тази сладкарница. Тя всъщност не е кафене, а е сладкарница, казва се сладкарница Цар Освободител и е вземала партерният етаж, при това само ъгловото помещение на една вече не съществуваща сграда. Тя се намирала точно между Руската църква и Военния клуб, на ъгъла между улиците Георги Раковски и булевард Цар Освободител. Ъгловото помещение е гледало към кръстовището или, ако се излезе едно време от входа или от изхода съответно на сладкарница Цар Освободител, точно отпред ще бъде днешната градинка Кристал, както я наричаме. Градинката пред Военния клуб. Тази сграда е била строена още в края на 19 век, като по-късно става известна като къщата на Балабанов, къщата на Тодор Балабанов. Дълго време семейството живее на втория етаж в тази къща. Партерните помещения се дават под наем за различни бизнеси. Даже малко преди, може би в първите години на 20 век, все още, това помещение е било кръчмата на Тодор Балабанов, както казва художника Никола Танев, че много често е взимал баща си от тази кръчма и е имало бъчви на улицата и цялото кръстовище е миришало на ракия и на вино. Така казва Никола Танев. По-късно през 1907 година в същото ъглово помещение, което не е било кой знае какво като размери, там пък прави първата си изложба художника Тръпко Василев, който по-късно става създател на първата художествена галерия в София през 1910. Но през 1908 пак това помещение се превръща в сладкарница Цар Освободител, която е създадена от двама братия, които решават да се занимават с такъв бизнес, с една европейска сладкарница и да привлекат всички млади творци, за да им дадат възможност за едно по-ежедневна комуникация. Тъй като в тези години
най-елитното кафене, което единствено е събирало толкова много творци, е било кафене България. На ъгъла на Аксаков и улица Дякон Игнатий и днес. Сградата все още съществува, между другото. Там обаче се е превърнало в много политическо, много дипломатическо място, в което големци, политици, министри се събират, а пък младите поети и писатели най-накрая виждат именно в сладкарница Цар Освободител тяхното желано място, тяхното кътче, на което наистина могат да се срещат и да говорят. Пикът на сладкарница Цар Освободител между двете световни войни и най-вече през 30-те. Има една известна рисунка, която ние наричаме 106-те посетители на сладкарница Цар Освободител на Александър Добринов. В тази илюстрация виждаме някои от най-големите имена: Елисавета Багряна, Дора Габе, Елин Пелин, Йордан Йовков, Александър Балабанов, Сирак Скитник, Асен Златаров и кой ли още не. Това са 106 души, много от които учим в училище, уважаваме и обичаме. Те са се събирали все на това място. Малко след 9 септември, не знам точната година, може би 47-8 година, може би в онзи период, сладкарницата затваря врати и помещението се използва за различни цели. Знам, че е било и магазин, дори сувенирен магазин, но най-вече като галерия. Такава функция изпълнява и през 70-те години и през 1977 година, лятото, вероятно август месец, сградата е разрушена цялостно. Кафенето вече от няколко десетилетия не е съществувало. И нещо много важно, което винаги държа да кажа, тъй като хората си мислят, че цялата сграда е било кафене на Цар Освободител или писателското кафене. Не, това е било само ъгловото помещение и е ходило нагоре по Раковска, т.е. входа е бил на кръстовището и леко по Раковска нагоре. Това е било. Всички останали места са били взети за други помещения. Даже на горния етаж на същата сграда е била клиниката на доктор Сарафов, в която се лекува Мина Тодорова, и Пейо Явров там се лекува след неуспешния си опит за самоубийство. Така че това е клиниката на доктор Сарафов в част от горния етаж, долу има от други бизнеси, но цялата къща е разрушена в 1977 година, все още по неясни причини. Спори се за това дали е било защото е носил спомена на царска България, дали защото плана е бил да се разшири целият булевард, съответно да бъдат разрушени всички сгради от тази страна на булеварда, или за да се открие гледката към Руската църква. Все още не знам. Никой не може да каже със сигурност, поне никой до сега не е казал категорично каква е била причината. Всичко е процес на обсъждане все още. Но ето до днес вече колко? Почти 50 години писателското кафене и сградата я няма. Имаме все още това празно място. И една от инициативите, която ние като Бохемска София подготвяме и искаме да направим, е да се постави един възпоменателен знак диагонално от сладкарница Цар Освободител, от към градинката Кристал, която да представлява една възстановка на цялата сграда, архитектурно, като чертеж, с допълнителна информация за това къде точно се е намирало кафенето или сладкарницата, по-коректно наречено, кои са били посетителите, каква е неговата история, защото историята, да кажем, е почти изцяло известна вече, благодарение на труда на много изследователи през последните години, и даже мога да кажа с гордост, че преди няколко години и аз станах част от тази група с някакъв принос, защото с твои колеги, които се занимават и с видеообработка и с монтаж, направихме една възстановка, само че вдъхновена от първата възстановка през 2001 година, един филм, който прави възстановка, 3D възстановка, но преди 20 и няколко години. Показва как е изглеждало кафенето отвътре. Ние се опитахме да направим същото нещо, само че с доста по-модерни средства. Вече говорим за 3D визуализации, за различни ъгли и за поставянето на мен като водещ именно в обстановката на тази сладкарница. Това видео стана много популярно за радост и мога да кажа, че заедно с дамата, с която написахме сценария, това е Румяна Пашалийска, на която дължим много от откритията за сладкарница Цар Освободител, при това коректните открития за сладкарница Цар Освободител. С нея направихме този сценарий, записахме това видео и за пръв път след много години дадохме отново живот, като знак на почит към оригиналната възстановка от 2001 година, и следващата стъпка вече бих казал, че именно едно физическо поставяне на една такава възпоменателна табела, върху която между другото работим последните няколко години с Румяна Пашалийска и с един доста така голям отбор от самишленици, за да може да направим едно достойно предложение до Столичния общински съвет и по този начин да почетем тези хора, които ние днес, макар да ги почитаме в учебниците,
сякаш забравяме, че те са били истински хора, които са имали място, на което са се събирали, карали са се, обичали са се, там са творили и това е именно сладкарница Цар Освободител. Така че една от стъпките, бъдещите стъпки, надявам се, които Бохемска София направи, както се казва, едно нещо, ако направим за София, то нека бъде това. За да може днес милионите, може би хилядите хора, които минават по кръстовището на булевард Цар Освободител и Раковски, всички хора, които отиват в градинката Кристал или отиват към Народното събрание, университета или военния театър, или военния клуб, или операта, което ще да е от местата наоколо, да минат през тази почва и да си кажат, тя виж, тук имало една сграда, а по-възрастните пък да си кажат, вярно, че имаше тук една сграда, ма тя не беше ли галерия? И така ще разберат цялата история за едно място, което сме загубили. Смятам, че няма шанс. Извиняй, по-грандиозна мечта не може ли да бъде, ако се намери инвеститор някой да изгради? Да, точно това ще я да кажа. Според мен няма шанс да се направи. Пък и за изследователите, и за историците, едно ново нещо няма да бъде старото. И според мен по-достойно ще бъде по един качествен начин да си спомним за това място, отколкото да се опитаме да го възстановим, защото според мен ще има много проблеми след това. Кой точно ще го поддържа това кафене, какво ще бъде обслужването, дали няма хората да ходят само за да се снимат с телефоните си, което не е това място, не е духа. И според мен като институция то не може да бъде възстановено като атмосфера, като среда, и просто ще бъде едно място, което ще трябва някой да го поддържа, ще се продават някакви кафета, вероятно някакви чайове, ще ходят разни хора, които не знам с каква цел, но няма да бъде истинското. И аз, ако някой ме пита дали предпочитам да бъде построена наново или да бъде популяризирана по всякакъв начин истинската история, по-скоро бих предпочел второто, защото не знам какво ще се случи с сградата, какво ще има в другите помещения, ще възстановим ли книжарниците, библиотеките, клиниката на доктор Сарафов, ще имаме ли там възстановка на клиниката. Едни такива въпроси, които толкова ще изместят идеята. Много е просто. Нека говорим за сладкарница Цар Освободител, за това място, което сме загубили, за хората, които са били там. Това според мен има много по-дългосрочен ефект от това кой сега ще построи сградата, с какви дограми ще я прави, какви ще бъдат входовете и всичко останало. Ако я направят, чудесно. Аз няма да продължа няма да спра да популяризирам историята, но според мен е по-добре да се мисли крачка по крачка. Ако някой ден се възстанови, хубаво, нека го направят. Добре, това е било едно място за креативността на тогавашна София. Днес можеш ли да назовеш едно такова място, защото аз не се сещам, може да има, просто аз не знам къде се събират подобен тип хора на изкуството. Същото мога да кажа, както ти, така казвам и аз. През последните години аз толкова много се ровя в историята на София, че мога да си призная, може би не е за добро, но съм се откъснал като че ли от актуалния свят на писатели и хора на изкуството. Аз самия дори не бих се определил нито като творец, нито като бохем. Аз оценявам работата на хората от миналото и я популяризирам. Това е което правя. За съжаление, затова не съм точният човек, който да отговори за това дали има място, на което се събират. Вероятно има, но просто когато не си част от тази общност, нито мога да отръка, нито мога да потвърдя. Надявам се някой от следващите гости, който да е активно художник, скулптор, писател и така нататък, да може да даде положителен отговор, защото според мен артистите имат нужда от общуване. Ти си сценарист. В доста видеа, Да, сценарист, но аз съм сценарист само на моя фронт. Нямам самочувствието да се нарека писател или сценарист, защото това изисква наистина едно духовно отдаване. Аз по-скоро съм се отдал на историята на живота на нашите творци. В тази сфера повече мога да кажа. Добре, тогава искам да ти кажа една дата. И ако може със сигурност тя ще открие много спомени и много неща, които да се кажат. 29 срещу 30 ноември 1913 година. Да. Защото си говорихме за писатели. Да. Ако може малко повече... Разбира се. Да, тази дата наистина е много важна част от българската история, защото повлиява не само литературния живот, но и повлиява начина, по който ние виждаме справедливостта, начина, по който ние оценяваме известните си творци. Това е датата, след която цяла България осъмва с новината, че Лора Каравелова е мъртва. Това е съпругата на Яворов и тази вечер, точно в ранните часове на 30 ноември, след един скандал, се стига до смъртта на Лора.
още тогава не е било ясно какво точно се е случило, но наше съжаление и до днес не знаем точно. Това, което мога да разкажа... Дело 205 е. Да, дело 205, 1913. Ще разкажа в подробности за отношенията между тях, поне доколкото мога накратко, за да представим историята. Пейо Яворов и Лора Каравелова се запознават още през 1906 година на един излет край Драгалевския манастир. Тогава те са в един много различен период от живота си. Пейо Яворов е вече влюбен в Мина Тодорова, която е малката сестра на Петко Йорданов Тодоров, а пък Лора Каравелова те първа съвсем скоро ще се омъжи за Иван Дренков, който е член на Демократическата партия, основана от нейния баща Петко Каравелов, разбира се с одобрението на нейната майка Екатерина Каравелова, и даже се смята, че тя доста сериозно повлияла за решението на Лора да сключи брак именно с Иван Дренков, който е юрист, интелигентен човек, много уважаван сред българите в онези години. Това е първата им среща. Вероятно през следващите години те са имали още няколко такива срещи. Все пак Лора Каравелова е сред гранд дамите на българското общество. Яворов, особено когато започва и работа в Народния театър, участва и присъства на много различни срещи, на вечери, балове, какво ли още не, на които включително и Лора вероятно е присъствала. И между тях се създават някакви силни чувства, които стигат до своя връх през 1910. Тогава на гроба на Мина Тодорова, която за съжаление умира в Франция, на гроба на Мина Тодорова Лора Каравелова разкрива на Яворов своите чувства, че всъщност го обича. Той още тогава не откликва на нейните емоции, казва, че няма да свърши добре и за двамата, ако се съберат, а пък Лора тогава все още има съпруг, но няколко години по-късно, вероятно след така доста настойчивото и поведение и решението, което взима да се раздели с Иван Дренков, знаем, че те двамата се събират. Още преди развода да е окончателен между Лора и нейния съпруг. Все пак този развод се случва през 1912 и тя получава забрана да сключва брак през следващите 2 години. Обаче само няколко месеца след това, когато Яворов решава да се включи в Балканската война, да премине границата за освобождението на Македония, малко преди това решават с Лора да сключат брак, който е на ръба на закона, тъй като тя все пак имала забрана да сключва брак 2 години. Затова много хора и до днес спорят дали всъщност те са женени или е било по-скоро една проформа. Не се знае, но Яворов иска да й остави поне едно име, ако не друго, защото не знае дали ще се върне от Македония. Той все пак успява да го направи. А то не е ли истина, че и тя искала да замине с него? Това не знам. Всъщност той се включва наистина като за пореден път. Той си е бил истински революционер за нея. Не знам, не мога да кажа. Някой казва, че искал да се включи, но е било страх от кръв. Не знам, тези неща са... не съм изследвал точно нейното участие, потенциално участие в Балканската война. Но Яворов се връща, както казах, не след дълго. И през ноември, същия 29 ноември, само че 1912, заедно с Лора наемат втория етаж от къщата на улица Георги Раковски, тогавашен 126, днес 136. Така че те наемат само втория етаж. На първия етаж живеят хазяите им. Третия етаж е построен по-късно, поне доколкото аз успявам да установя от източниците. Така че те прекарат в тази къща, колкото и странно да е, точно 1 година. Защото в ранните часове на 30 ноември, това, което днес знаем, са сведенията, които Яворов дава, като единствения оцелял от тази трагична вечер. Той казва, че след като са били на гости на доктор Тихови, които са живели на улица Самуил 35, също в квартала на писателите, те са на гости от доктор Тихови, там има един скандал, дребен в очите на техните сътрапезници тогава, който очевидно прерасва в нещо повече, когато се прибират в дома си на Раковска. Той казва, че тази вечер реших аз да се правя на сърдит. Заключих се в кабинета си, тя влезе от другата врата, тъй като кабинета има 2 врати. Ако днес някой влезе в музея, ще види, че повечето, даже мисля, че всички стаи би трябвало да имат, поне в оригиналния си план са имали по 2 врати. Тя влиза в стаята и Яворов и казва, че Лора, ти нямаш никакви основания да ме обвиняваш в такива неподходящи помисли към госпожа Дора Конова, която е съпругата на Михаил Кремен всъщност. Обаче и казва, с това поведение може да накара всеки мъж да кривне от правия път. Перефразирам, но нещо в този смисъл. След което, по негови думи, тя взима револвера, който той държи в панталоните си винаги и се прострелва в гърдите. Той се опитва да я спаси, опитва се да я хване,
но изглежда тя, бидейки по-тежка, по-едра от него, я сваля на кушетката, от която тя по-късно също се изхлузва и пада на земята. Междувременно той слиза, тръгва към хазяите, за да търси лекар с тяхна помощ. Връщайки се обаче при Лора, вижда, че тялото й вече е неподвижно. Очевидно положението е безнадежно. По негови сведения той взима един лист и пише: моята мила Лора се застреля сама. Ида и аз подир нея. След което с револвера си, собствения си револвер, който предполагаемо Лора е използвала минути по-рано, се прострелва слепоочието. Когато идват лекарите, вижда, че Лора Каравелова вече не е жива, но Яворов е жив и има надежда за живота му и успява да го спасат в Александровска болница, така че той остава жив почти една година по-късно. Той повече не се завръща в този дом, но веднага след случката различни периодични издания излизат със заглавието, че Яворов е убиеца на своята съпруга. Тогава влиза в полза и факта, че майката на Лора, Екатерина Каравелова, е много влиятелна фигура, с много познати в политическия свят и, разбира се, в света на журналистиката. Така че смята се, че именно под нейно влияние много от българските журналисти излизат с това заглавие. Яворов губи много от своите приятели, остават малцина хората близки до него и така почти една година не само, че постепенно губи зрението си, не се връща повече на работа, защото той не може да вижда. Той работи в Народния театър като драматург, артистичен секретар. Не може да прави повече това. Не може да пише повече. Едва му успява да редактира част от стиховете си малко преди да умре с помощта на Владимир Василев, който е бъдещия редактор на списание Златорог. И накрая, през октомври 1914 той прави втори опит за самоубийство, този път обаче успешен. Място, на което той живее последно и всъщност последно преди връзката си с Лора, но и последно в живота му е на гъла на Солунска и булевард Витоша, пак част от квартала на писателите. И по-лошото в случая е, че след неговата смърт много от тези хора, които преди това са го избягвали по улицата, излизат казвайки какъв добър човек беше той, какъв родолюбец беше, какъв голям поет, а пък когато той има нужда от тях, те са преминавали на другия тротуар, не са ходили на срещи, на които е той, само за да избегнат наистина тежките думи, които той е изричал. Той е бил просто изцяло възприял мисията че е невинен и че няма търпение да се върне при Лора и при своята майка, жените, които той губи, между другото, в един доста кратък период от време. Така че идеята за смъртта го е обсебила изцяло и през последните години от своя живот говори за това на повечето хора, с които има възможност да разговаря, и това е причината много от тях да се отдръпнат. Не само слуховете за това, че той е убил своята съпруга, но и факта, че наистина, предполагам, разговорите с него са били едно истинско предизвикателство и за собственото психическо здраве. Така че малцината му приятели не го оставят. Говоря, например, за Михаил Кремен, за доктор Тихо, вече споменатия, за доктор Кръстев, за брат му Атанас Крачолов, за Владимир Василев, Дора Габе също, която присъства буквално след неговата смърт, минути след като открит неговия труп, помага да бъде преоблечен и подготвен за погребението. Въобще много, много тежък период, който мисля, че много по-сериозни изследователи от мен, мисля, че професор Михаил Неделчев нарича годината на траура на Яворов, точно след смъртта на Лора до неговата смърт. Това е почти една година, в която смятам, че живота му е бил истински кошмар. И от една пълна изключителна забележителност в София. Това да бъдеш Пейо Яворов през 1912, ти си бил обичан, ценен, познаван от почти всеки българин. Да стигнеш до този край, но това е неговата съдба. Последното му желание е било да бъде погребан с четническите дрехи. Изпълнено ли е? Да, изпълнено е. Той всъщност прави една поредица от предсмъртни писма, които благодарение на Владимир Василев, който освен, че е сътрудник на списание Мисъл, бъдещ редактор на списание Златорог, той е юрист. Той е поел ангажимента за изпълняване на завещанието на Яворов. Тази му молба е изпълнена, както и другата, която той имал няколко, разбира се, но една от тях е била да бъде погребан до Лора Каравелова. И с много убеждение от страна на Владимир Василев и неговите приятелите на Яворов, това също се случва. И до днес Яворов е погребан до Лора Каравелова. С Дафината и с Явора и бръщляна между тях? Мисля, че без тях, поне преди няколко дни ми попадна една снимка, която между другото показва счупения гроб на Лора Каравелова. Надявам се, когато зрителите гледат това видео, когато и да е в бъдеще, гробът да е бил
всъщност възстановен, но е бил към момента, поне преди няколко дни видях снимка, че е счупен. Мисля, че не са посадени дърветата, но честно да кажа, когато съм ходил да ги гледам, не съм обръщал внимание точно на това. Така че ако съм в грешка, извинявам се. А счупен вандализиран или счупен следствие на природа? Не знам, но изглежда много, много странно, тъй като буквално дясната част на кръста, който изглежда, че е направен от сериозен материал, на мен прилича на мрамор, не знам какъв точно е материала, но просто дясната част и цялото име в момента е счупено като че ли наполовина. Останало е само първите няколко букви от фамилията й. Останалите са на земята. Не знам какво точно е станало. Просто ми попадна снимката. А кой се грижи за него, за да го възстанови? Предполагам, че наследници. Поне така се надявам. Ето това също е тема, която ми е трудно да говоря въобще за нещата, които остават до днес и нещата, които зависят от нашите съвременници и нашия живот, са ми малко по-трудни за изследване, тъй като със сигурност рода Каравелови има наследници, било то племеници, братовчеди и така нататък. Същото важи и за рода на Пейо Яворов, може би пък и Столична община, не знам, тя все пак е доста популярна фигура, може и доброволци да са. Признавам си, че това не мога да кажа. Мен ми звучеше нещо, в което общината би трябвало да се намеси. Не знам дали е правилно, но държавата да положи някаква за нещо грижа такова, за такива популярни фигури. Има много лоши примери за гробове в централните софийски гробища, които са на така популярни личности, но са в много окаян вид. Разбира се, благодарение на различни кампании, понякога се събират доброволци, отиват, правят го, но това трябва да стане с съгласието и съдействието на администрацията на гробищата, вероятно от Столична община, вероятно наследниците, не знам, това е една тема, която със сигурност може би трябва повече да поровя, но за момента не съм го направил. Искам още нещо за писателския квартал, така както сме тръгнали да говорим, за кръга Мисъл, къде се е събирал, за къщата, която вече я няма на площад Славейков. Mm-hmm. Аз, между другото, се опитах да намеря къде е тая плоча, но нищо не ми се получи. Да, тя е поставена така на много високо. Сега ще разкажа за кръга Мисъл. Той е всъщност резултат от успеха на списание Мисъл. То първоначално излиза през 1892 година и в продължение на около 8 години се установява като авторитет в литературния свят, но то не е само литературно списание, то е хуманитарно. В него се пише за философия, за психология, има много преводи, има литературна критика също така и разбира се публикации на различни творци. Вече самия кръг се оформя в началото на 20 век, тогава когато в София заживяват всичките негови прочути членове на този кръг, които преди това не са живели на едно място. Говорим за доктор Кръстев, разбира се, идеолога. Неговата къща и редакция на списание Мисъл съществуват и до ден днешен на улица Хан Аспарух 67. Пенчо Славейков, чиято къща, разбира се, разрушена е през 30-те години, 39-та със сигурност вече е заличена. Паметната плоча се намира така на около 5, може би, не знам, повече метра над нивото на очите и трябва специално човек да види над входа на един от безистените, който е построен, всъщност кооперацията е построена на място на част от двора на Славейкови, така че там е паметната плоча, но къщата я няма. Петко Йорданов Тодоров, чиято къща поне около 1906-7 година се е намирала на Витушка и Хан Аспарух. Там има паметна плоча под едни тръби и кабели. От към Хан Аспарух се намира паметната плоча. Там има днес една кооперация, която казва на това място бе дома на Петко Йорданов Тодоров, което е вярно. Наистина къщата е била купена от баща му и подарена на Петко, за да може той там да живее със семейството си. По-късно е разрушена, вероятно през 30-те години, съдейки по архитектурата на сградата. Така че Петко Йорданов Тодоров също е живял в квартала на писателите, а Яворов е живял на няколко места в квартала, като най-известното именно къщата музей на Раковски 136, но освен това е живял, както казах, на Витушка и Солунска, както и още няколко адреси, които са всъщност изборени в книгата Романа на Яворов, като някои от тези адреси са споменати само като локация. Примерно знаем, че е живял на чупката на Парчевич към улица Нов и Трилски. Обаче кога, къде точно, в какъв период, не мога да кажа. Просто е описано. Живя и там. Така че е сменял няколко квартири. Включително е ли съвета Багряна, мисля, че там на Нов и Трилски, да. Точно близко до ъгъл до Парчевич и Нов и Трилски. Там е живяла и Багряна през последните около
около 35 години от своя живот, живее в тази кооперация, която днес има нейна паметна плоча, а преди това пък е живяла в съседна кооперация, преди да се премести на последния си адрес, така че тя прекарва десетилетия наред на улица Нови Трилски, точно срещу ъгъла с Парчевич, а пък на ъгъла пак на Парчевич и Нови Трилски, само че вече от към Парчевич, в дясно една жълта огромна кооперация, тя пък е построена в едната си част върху къщата, в която може би последната квартира на Алеко Константинов. През 1896 година със сигурност е живял там, може би и през 97, тъй като той умира през май месец 97. Та може би последната му квартира също е била там, а пък Кирил Христов е живял в къща на мястото на 62 номер Неофит Рилски, буквално през два адреса на този, в който Елисавета Багряна живее много години по-късно. Така че това са едни 50 метра, в които можем да разкажем цялата литературна история на София и България. Нещо, което спомена за плочите, които са поставени по сградите, някои от тях обаче ми се струват много невзрачни. Mm-hmm. И мога да дам пример, понеже следващия човек, за когото искам да поговорим, е инженер Иван Иванов. На канала, преди моста на влюбените между графа и канала, една синя сграда има, предполагам, се сещаш. Да, разбира се, да. И съвсем случайно видях. Трябва човек наистина много да се загледа, за да разбере, че там пише нещо, което... Така е, да. Как може да се промени цялото ни отношение към тези хора, които са допринесли със сигурност много, някои културно, някои за развитието на града ни, политически. Да, разбирам те. Ами това е много, много интересна тема. Аз, когато погледна наредбата за тези възпоменателни знаци, се казва, че поддръжката е на този, който е инициирал поставянето. Много от паметните плочи, които обаче днес виждаме в София, те са поставени, да речем, през 70-80-те години от политически органи, които са си променили формата, вече не съществуват в оригиналния си вид, в този, който съществували през 70-те години, да речем. И от тяхна страна не виждаме голямо участие в подкрепата и почистването и поддръжката въобще на тези плочи. От друга страна, много интересно, че някои от паметните плочи са поставени по инициатива на хората от кооперациите, но да речем преди 20-30 години. От тогава тези хора много са се сменили. Въобще в центъра на София населението се променя ежедневно. И все по-малко са хората, които имат някакво отношение към тази паметна плоча, поставена, да речем, през 95-та година или през 82-та. Има така едно изменение в населението, което като че ли може би приема тази плоча за даденост, казват, то тя си е там. Не знам, така поне си представям. За съжаление, в сградата, в която аз живея, няма такава паметна плоча и не мога да кажа от първо лице какво смятат жителите на една такава кооперация. Но другото нещо е, че да речем, ако аз и ти решим да почистим една паметна плоча, тогава може това да се окаже незаконно, защото, примерно, ние нямаме одобрението на хората от блока или нямаме одобрението на общината, но пък общината не е, доколкото аз поне, или ме е подминала тази новина, не е организирала, да речем, един ден в годината, в който се събираме с подкрепата на общината, с материали, които са предоставени, доброволци, за да почистим паметните плочи, да се повторят буквите на някои от тях, тъй като, да речем, тази на Петко и Пенчо Славейкови още през 80-те години в списание Сердика чете една статия, в която се казва: паметната плоча на Петко и Пенчо Славейкови не се чете. Да се повторят буквите, защото не става ясно кой е живял там. Днес пък изобщо не се чете. Цвета на плочата е идентичен с цвета на сградата и не само ти, според мен милиони българи през последните 50 години са минали през тази плоча, без въобще да обърнат внимание. Така че със сигурност има какво да се направи. И аз просто смятам, че това е едно от тези неща, в които общността трябва да застане за тази кауза. Защото дори аз да напиша един пост, събираме се в събота с парцали и с гъби, тогава може да се каже, ама вие нямате право това да го правите, защото е общинска собственост, да речем, плочата, пък фасарата е собственост на сградата. И тогава ние ще бъдем виновни за това, че сме направили нещо неправомерно. И затова надявам се някой ден общината да подеме тя тази инициатива. Или пък ако някой от някоя кооперация каже: здравейте, искаме да почистим паметната плоча, не знаем как, не можем. Има със сигурност специалисти, които се занимават с това, точно те разбират от правилните материали, точните химикали, които няма да разядат боята или не знам си аз какво. Има със сигурност специалисти. Просто надявам се да... Повика трябва да дойде или от жителите, или от общината. Но според мен, каквато и публикация да подготвят, тя няма да свърши работа.
Има и нещо друго, това, което спомена новите жители на града, който става все по-голям и по-голям. Някакси тези хора не биват добре интегрирани към историята, към ценностите, към културата на този град и според мен да, частна. Мога ли да нареча Бухемска София като частна инициатива? Да, тя си е изцяло частна. Да. Трябва да има някакси намеса, според мен, и точно на общината. За да интегрира тези хора. Така. Да, един човек, който няма идея кой е Иван Иванов, вероятно, ако не е научен да уважава, няма му пука за тази плоча. Да, за мен по-скоро да кажем, че в случая с Иван Иванов предполагам поне, че къщата продължава да се ползва от негови наследници, тъй като той има наследници и това все пак е една къща, в която не живеят, да речем, 15 апартамента. По-скоро проблемите са в жилищните кооперации, в които самите жители не осъзнават кой е живял в тази сграда. Мога да кажа, че през последните години се забелязва така по-голям интерес към историята на София. Даже може би последните 5 със сигурност, но вероятно това е една вълна, която може би още 90-те години има такива опити за припомняне на историята от преди 9 септември. Вече с идването на новия век това става все по-популярно и все по-достъпно. С появата на интернет още повече. Тук е момента може би да кажа, че първата страница, поне на която на мен ми е известна, която много сериозно популяризира историята на София, това е страницата Стара София, която е вдъхновението за, според мен, всеки един от нас от тези по-новите страници, които напоследък се занимаваме с това. Говоря последните 5, 6, 7 години. Стара София съществува повече от 10 години. И това, което те правят, е незаменимо. Те до днес продължават всеки ден да публикуват непознати кадри, абсолютно любопитни факти, истории, страхотни. С Стара София огромен респект към тях. Разбира се, този период преди 15 на години вижда и създаването на няколко блогове, които част от тях продължават да съществуват, блогове на изследователи, на стари софиянци, на архитекти, инженери и така нататък. И вече с популяризирането на Фейсбук и социалните мрежи, ние живеем в поредния етап от това популяризиране. И интересът става все по-голям. Просто аз мога да кажа със сигурност, че когато започнах да работя по Бухемска София, не очаквах наистина, че толкова много хора не само ще следва страницата във Фейсбук, но и ще идват на нашите обиколки, ще идват на нашите събития, ще купуват нашите книги, което вече е крайната форма на това да одобряваш нещо. Да решиш, окей, тези пари, за които аз работя всеки ден, това е прехраната ми, аз ще ги отделя, за да купя книга или за да посети някое събитие. Това показва вече наистина отдаденост към каузата, за което аз съм толкова благодарен, защото аз почти 5 години правя Бухемска София благодарение точно на хората, които са готови да ни подкрепят и по този начин. И този интерес, според мен, рано или късно ще завладее всички. В момента все още мога да кажа, че предполагам, около половината от софиянците наистина гледат на града като едно живо културно наследство. Гледат на сградите като повече от стени. Но посоката според мен е само тази. Много от хората, които идват на нашите събития, те не са от София, даже мога да кажа, буквално преди няколко дни ми писа една дама, която каза, купихме си нов апартамент в близост до площад Македония и разбрахме, че продавачът е наследник на един известен генерал от първата четвърт на 20 век и тъй като той е израснал в тази къща, искаме да направим нещо специално за него, така че имате ли снимка на съответната сграда, за да може да му подарим, защото ние искаме да покажем уважението си към него, към неговите предшественици и към тази сграда. Така че вече виждаме и такава степен на уважение. Хората са готови да направят допълнителната стъпка, за да могат да научат повече. Пишат ми и постоянно ме питат. Здравейте, живеем в коя си сграда. Купихме си апартамент. Знаете ли нещо за тук? Казаха ни, че съседка ни е била оперната певица тази или писателят. Какво знаете за него? Имате ли снимки? Искаме да направим изложба, искаме да сложим паметна плоча. Така че хората са много активни, много са дейни. Смятам, че малко ни трябва, за да може наистина градът тотално да преобрази облика си. Защото посоката, мисля, че сме я поели правилната. Поне благодарение на всички тези хора, които изборих, които работят по тази тема, за която аз работя последните 5 години, от преди 5, 15, 25 и повече. Тоест може да кажем, че разрастването и инициативността така като една зараза в добрия смисъл. Да, със сигурност. Просто мога да кажа, че страницата Бухемска София в момента надхвърля 40 000 последователи и това я прави една от най-големите страници, която въобще развива такъв тип дейност в София и в България. И
И върви се нагоре. Това са 4 години, разбира се, някои хора в други сфери, вероятно, не могат да си дадат сметка за това какво означава толкова много хора да подкрепят една толкова нишова тема, като културната история на София между освобождението и Втората световна война. Но това смятам, че трябва да действа за мотивация и съм радостен, че има много страници и много нови инициативи, свързани с популяризирането на културната история. Има достатъчно съвестни хора, които се обръщат към мен, към колеги, съмишленици, изследователи, защото искат да популяризират истината. Много от новите, да кажем, страници или организации, първоначално може би и те, както и аз съм се увличал по-скоро по тези бомбастичните новини, заглавия и факти, чудим се как да привлечем по-бързо вниманието, но за радост много от тези хора по-късно влизаме в една общност на изследователи. Това според мен е правилната посока. Защото изследователите, когато си сътрудничим и когато работим заедно, може да постигнем успехи, които сами не бихме могли. И мога да дам един пример за това. Преди няколко месеца, вече може би преди, няма една година, но да кажем 7-8-9 месеца, се свързах с Здравко Петров от страницата Historical Roots или Исторически маршрути София, който още преди създаването на Бохемска София правише архитектурни обиколки в града. Заедно с български архитектурен модернизъм, те мисля, че бяха първите, които правиха обиколки за българи на български. При това по една много сериозна тема. Свързах се с него, за да го поканя да бъде мой гост в онлайн подкаст, който аз правих. И след този разговор, който се възприе страхотно от двете публики, тъй като неговата страница също е страхотна, изключително богата от към информация, си казахме: Здравко, може би трябва да направим някое събитие заедно. Така направихме първото събитие от поредицата Архикултурни разкази, което се проведе в залата на Френски институт, с 100 места, нямаше нито на свободно място. Казахме си: може би има достатъчно голям интерес. По-късно направихме поредица от не знам колко вече, може би 6 или 7 събития в кино Влайкова, всички разпродадани в рамките на 4-5 дни. Защото хората искат да видят това, което ние предлагаме. Ние кръстихме нашата поредица Архикултурни разкази, защото Здравко говори за архитектурата, аз говоря за културата на тези места и сгради. Върха на всичко това беше на 3 април тази година, когато по случай 145 години от обявяването на София за столица, ние разпродадохме до последното място залата на Дом на киното. 278 места. И тези събития, ако те не показват колко силни можем да бъдем изследователите, ако обединим усилията си, не знам какво. Ето, това е едно събитие, което ние връщахме хора няколко седмици преди да проведем събитието, защото просто нямаше места, нямаше столове. Иначе бихме приели още повече хора. И смятам, че тази колаборация, която направихме с Здравко Петров, а и мога да кажа, че преди това съм работил и с български архитектурен модернизъм. Не сме направили общи събития, но те също бяха гости в мои разговори, в събития, които правих. Въобще много дължа и на тях. Казвам, когато говоря за тях, визирам в момента управителя на български архитектурен модернизъм Теодор Караколев и, разбира се, Васил Макаринов, който почина наскоро, за съжаление, но Васил Макаринов беше толкова вдъхновяваща фигура. Той се занимава с популяризирането на историята на София още преди аз да започна въобще да се интересувам от това нещо. И се радвам, че той беше мой съмишленик, колега и приятел в продължение на няколко години. Разбира се, загубата му не може да бъде заменена с усилията на никой друг, но абсолютно подкрепям това, което прави Теодор, който е от Пловдив, между другото, но прави повече за популяризирането на историята на София от много други софиянци. Здравко Петров е от Варна. Също искам да кажа. Правя тези включвания, за да кажа, че това, което много хора казват, той не е от София, дошъл е в София, за да едва ли не да се опитва нещо да промени или да направи. Ето, уважаеми зрители и слушатели, ако вие харесвате работата на Здравко Петров, Здравко от Варна, обожава и София. Аз съм от София, да речем, аз съм такъв пример за човек от София, който цени града си, иска да го популяризира, но пък ето Теодор Караколев е от Пловдив. И много други, много други. Иван Иванов, за който ти спомена, той е от Сливен. Може би най-успешният софийски кмет е от Сливен, както и много други софийски кметове в тези златни години, за които ние говорим. Не е от София. Така че това, че си от София или не си от София, не е важно. Важното е отношението ти към работата. И как я вършиш, разбира се. Точно така, абсолютно.
Супер. Може ли да кажеш няколко думи за инженер Иван Иванов, като аз видях, че той вече е втория най-дълго управлял кмет след Йорданка Фандъкова? Да, кмета Йорданка Фандъкова задмина рекорда на Иван Иванов, който в продължение на 10 години е управлявал София, като разбира се в много различна политическа среда. Нещо, което трябва да кажем е, че Иван Иванов не е избран с избори. Той е назначен след 19-то майския преврат от 1934 година. Той е назначен от новото правителство с указ на цар Борис III заради неговия принос най-вече по прокарването на Рилския водопровод. Тоест, ето, че най-успешният софийски кмет, нали, макар че близките до Иван Иванов и неговите най-сериозни следователи казват, че не е коректно да се говори за а и съм сигурен, че Иван Иванов не би се нарекал лично най-успешния. Така че да ме прощават, но за мен е най-успешния. Разбира се, лично мнение. Да кажем, един от най-успешните кметове на София, Иван Иванов, не е избран с избори. Тоест, той е назначен. Назначенията понякога очевидно вършат работа. Защото Иван Иванов прекарва следващите 10 години начало на София и това съвпада с един от плодородните периоди в нашата столица. Той е кмет до 9 септември 1944 година, след което е премахнат от поста, търпи наказания, вкаране в затвора, лишене въобще от всякакви почести и принос за това, което е направил през своите години. Но не го ли вадят точно от затвора, за да построи някой язовир? Да, това е това е нещо, за което аз също съм питал хора, които по-добре от мен познават неговата биография. Визирам най-вече изследователя, журналист Станислав Колев, който написа книга за него. Питах го, вярно ли е това? Той каза, че не може да каже със сигурност дали е вярно или не, защото има известно разминаване в датите на неговото освобождаване и назначаването му на тази длъжност, но смята, че със сигурност е допринесло. Тоест той не може да каже, което означава, че и аз не мога да кажа. Той е човек, който се е ровил месеци наред в Държавна агенция архиви, ровейки документите, свързани с Иван Иванов. Така че аз не мога да кажа нещо, което той самия не може да потвърди. Но има такава спекулация, че именно заради това е бил освободен. Но тези 10 години също, според мен е погрешно да казваме, Иван Иванов построи Софийски университет, да речем. Защото неговата роля като кмет не е да строи. Неговата работа, както казва и Станислав Колев, е да предостави подходящите условия, за да може бизнеса, не само бизнеса, частния бизнес, но и общинските идеи да се реализират. И той е успял да направи точно това. Той е дал средата, в която всички тези идеи и планове, разбира се не всички, но повечето от тези идеи и планове, да достигнат до своя завършък. Именно той съдейства и за изграждането на така наречения Мусманов план, планирането на този Мусманов план, който не влиза в сила, не успява да се реализира изцяло, но това е била следващата стъпка в неговата визия за превръщането на София в един истински град-градина. Именно по негово време наистина се говори, че София може би била в най-добрите си времена. Края на 30-те години, преди започването на Втората световна война, разбира се. Тогава се казва, че София е пиела най-чистата вода и е дишала най-чистия въздух в Европа. Тогава точно тази жилищна криза, която виждаме след края на Първата световна война, може би е решена, тъй като по негово време, и разбира се и с решенията на столичния общински съвет, на който той е, разбира се, лидер и представител, се одобряват всичките тези планове за построяване на жилищни кооперации. Въобще, неговата роля е по-скоро като наставник и като създател на условията. Не, както според мен е грешно да казваме, че той е създал или построил Софийски университет, не може да кажем, че той е построил Българската народна банка. Но това е периода, който е свързан с неговото управление. Точно цъфтежа на частния бизнес, на общинските дейности и всичко това го виждаме за радост в продължение на цели 10 години. За съжаление, той е доста непопулярен в годините на комунизма, не се говори за него, но през 90-те години се правят няколко опита, успешни за популяризирането на неговото име и смятам, че днес можем така достойно да кажем, че той е оценен, признат, обичан дори, макар много хора така, както казвам, да се включват в тези, които казват как Иван Иванов е построил Софийски университет. Нали? Въпреки, че не са прави изцяло, не са далеч от истината, че условията, които е създал той, пък и неговите предшественици, които също са били видни фигури, между другото, това са едни доста сериозни политици, които
са работили с много, много пот, кръв, сълзи са дали за развитието на този град. И не са от София. Пак повтарям. Добре, а как си представяш, че ще да изглежда София, ако не ни се бе случило този преврат? Ами, трудно да се каже. Аз, естествено, в обществен план и в културен план, вероятно, със сигурност войната, ако не се беше случил този преврат от 9 септември, това означава, че войната ще свърши по друг начин. Което не може което няма как да си представим, разбира се, днес в наши дни, но от към архитектурна гледна точка мога да кажа със сигурност някои неща, че още през 30-те години се планират построяването на още такива сгради в стила на архитектурния модернизъм, което означава, че още от сградите на Стара София ще да бъдат съборени и на тяхно място да се построят жилищни кооперации в модернистичен стил. Разбира се, може би ще да бъде реализиран и плана Мусман, който ще да доведе до своите предимства, разбира се, и своите недостатъци. А може да кажеш няколко думи за него? За плана Мусман? Да, аз не съм запознат. Да, ами това е едно решение на един немски инженер, който се занимава с градоустройство. Той е повикан специално тук в София, за да направи новия градоустройствен план, който е бил вече устарял за времето си. Той предвижда разширяване на булеварди, на паркове, построяване на нови жилищни квартали, като тогава функцията е била именно такава: да се улесни, да се подобри живота на гражданите на София, да се подобри транспорта, да има необходимите условия за живот във всеки един от жилищните квартали. И единственият, мисля, че е реализиран пример от неговите проекти е жилищен комплекс Илинден, който се намира малко преди тунела на Люлин. От български архитектурен модернизъм, заедно с тяхна колежка, направиха пешеходна обиколка, която беше за историята на жилищния комплекс Илинден, който е строен в годините около и по време на Втората световна война и показва как според визията на инженер Адолф Мусман или архитект Адолф Мусман е трябвало да изглеждат, да кажем, работническите жилища в покрайнините на София. Те са изработени по един страхотен модел, има достатъчно естествена светлина, градини, междублокови пространства за всички, построени са различни видове сгради, които, да речем, които наподобяват по-скоро блокове, на първите си етажи разполагат с площи за търговска дейност, тераси, южно изложение, всички тези неща, които са били включени в неговия план. Вероятно не всичко, отново повтарям, правя тази грешка, казвам всичко, а може би не е всичко, се реализира именно в този жилищен комплекс Илинден, който и до днес може да бъде видян. Качени са и снимки от тази обиколка, която ние направихме. Въобще мога да кажа, че може би града ще да има още по-европейско излъчване. Със сигурност нямаше да бъдат изградени жилищните комплекси, в които днес живее според мен половин София. Говоря за крайните квартали, като Дружба, Младост, Студентски град, Люлин. Тези комплекси нямаше да бъдат изградени по този начин. Вероятно ще да бъде нещо по-различно, но няма как да знам, само предполагам. Този план всъщност е разгледан много по-подробно в една книга, която издадоха от Столична библиотека. Казва се Голямата София. Тя е напълно свободна за разглеждане и за тегляне от сайта на Столична библиотека. Там се разглеждат плановете, какво точно, къде ще се построи, ще се събори, ще се промени, за да може София да придобие един още по-европейски облик. И преди да завършим, имам един предпоследен въпрос. Няма да те питам за или против премахването на паметника на Съветската армия Моча, който, както му казва. Имаш само една опция: да избереш на кой българин да сложиш паметник там. Кого би избрал? Ето това въобще не съм си мислил. Въобще не съм си мислил за това на кой българин. Супер. Значи оцелих. Да, това е интересно. Аз винаги съм увлечен от културата и от историята и както може би всъщност по-рано казах, моят пример за родолюбие и за обединяваща фигура за мен е Иван Вазов. Разбира се, той има паметник в Борисовата градина, който погрешно се казва, че е открит при живе, тъй като е открит години след смъртта на Вазов, но аз лично смятам, че той може най-добре да обедини българите. Не знам. Поне казвам като човек, който е изследвал основно културната история на България. Не толкова политическата, не толкова военната,
колкото културната и моята личност е Иван Вазов. Аз, между другото, гледах едно видео, което ти си сценарист на него, което е за Вазов. Втората част, първата е за Яворов. И много ми се промени мнението. Някакси Вазов ми стана много по-близък, по-симпатичен след видеото, което ще бъде някъде в описанието, така че Супер. Няма нужда да казваме, нека хората сами да го гледат и да го отворят. Да, ами това беше и там, идеята. Извиняй, че те прекъсвам. Там той точно стоеше пред паметника си в Борисовата градина и точно това казваше. Не знам дали е заигравка. Сега ще разкажа за това. Да, всъщност този филм аз бях един от сценаристите. Имаме цял екип. Между другото, това беше една много, много хубава готина продукция, която тогава получи и подкрепата на Столична община. Направихме 2 епизода, както ти каза, Яворов и Вазов, като предаването беше постъпките на Иван Вазов или на Пейо Яворов, последите на тези двама писатели в София. Защото искахме да покажем, идеята беше публиката, очаквахме да бъде основно ученици. За да може учениците, които познават тези хора само като една снимка и като едни стихове или като текстове, да видят, че те са имали личен живот. И този личен живот е бил интересен. И в много от случаите той е свързан с същите места, на които и ние днес ходим. Иван Вазов наистина е посещавал Борисовата градина и преди да почине, поне по спомени на свой приятел, доктор Салчев, малко преди да почине, същия ден, отиват в Борисовата градина и Вазов му казва: не исках да виждам паметника преди да го открият, но този път ще направи изключение. Отиват в една, те казват, като палатка, покрита с платно, вдигат платното и виждат паметника на Вазов. И Вазов казва, ето го казва: докторе, харесва ли ти паметника? Той казва: същинския Вазов. Влизат в една такава дискусия. Вазов казва: не смятам, че е редно, че направиха мой паметник преди, докато съм жив, но така са решили, така са направили и няколко часа по-късно умира в дома си. Освещаването става няколко години по-късно. Всъщност през последната си година Вазов на няколко пъти пише до министъра на просвещението, казвайки му: мисля, че е време да открием паметника, той е там, чака, защото той бил готов. Той бил готов, паметника, постамента също, но по някаква причина, вероятно забавяне покрай юбилея му, не се знае какво точно, така и не се открива. Осветен е вече без неговото присъствие по времето на управлението на министър-председателя Александър Цанков, в присъствието и на цар Борис III, но без Вазов. Идеята на филма обаче и въобще на всичко, което аз правя, на всичките книги, публикации, събития, беседи, обиколки и така нататък, е да показвам нашите творци като едни от нас, защото те са били такива. И смятам, че по този начин, разказвайки за техните житейски истории, приятели, врагове и така нататък, можем да ги обичаме повече. Защото според мен, когато виждаш в каква обстановка е живял човек, когато е написал нещо, тогава ти можеш да оцениш и творчеството му повече. Много ми е любима особено историята за Подигото, за това как е завършен романът в София, на булевард Витоша номер 6, където Вазов живее. Там завършва романа и всъщност може би нямаше да изглежда по този начин, ако не му бяха предложили една много голяма сума за тогавашните условия и за тогавашния му стандарт, която да бъде на печатна кола, т.е. на разгъвка, най-просто казано. Т.е. един вид за обем. И може би той се вдъхновява от това и решава да попише малко повече, отколкото може би оригинално си е мислил. Не знам, това е естествено и в сферата на шегата. Но именно, виждайки потенциала, който този роман крие, Иван Шишманов, с когото двамата се запознават отново в София, в дома на Михалаки Георгиев, който също се намира в квартала на писателите, там се запознават и му казва: чухме, че имате един роман, дайте да го завършите и да го издадем в нашия сборник за народни умотворения, наука и книжнина. Именно така се стига до издаването на романа. Пък после самото издаване като самостоятелна книга, след един разговор с Тодор Чипев, който също е разигран в филма, който му казва: какво си играеш, дай да го издадем като цяла книга. Разбира се, скъпо щяло да излезе. Въобще и за рисунките в романа Подигото е много интересно, защото рисунките са нарисувани по снимки, а снимките са заснети в ателието на Иван Карастоянов в квартала на писателите. Така че голяма част от историята на романа Подигото се случва в рамките на 3 улици в София. Той започва да се пише в Одеса. Няма спор за това. Но самия Вазов, когато говори с Иван Шишманов, казва: той още и заглавия няма.
Макар, че и заглавието вероятно вече му се е въртяло в главата. Той казва, че е обсъдил със свои приятели какво да бъде заглавието, дали да бъде Подигото или да бъде Кървава заря или още няколко заглавия, казва той, но те гласували на Подигото. И въобще, това ни показва, че това, което днес ние си представяме като една книга, все едно винаги е съществувала. Не, тя е минала през своите трудности, Вазов вероятно се е колебал. Даже когато завършва романа, той го диктува на най-малкия си брат Борис, защото е страдал от учебол. Така че романа е написан от Борис Вазов по диктовка на най-големия му брат Иван. И тази диктовка се случва точно на булевард Витоша, където живее семейството на Вазов в онези години. И когато вече минеш по Витошка, както аз минавам много често, когато водя тази обиколка, и мина покрай сградата, в която днес се намира един огромен магазин за дрехи, и си представям, че някога в задния двор преди да бъде построена, разбира се, тази сграда, някога на метри от там Вазов е седял и е мислил вероятно какво да напише, за да завърши този роман. И как после аз да го приема просто като една книжка, която така ми говори за едни отминали времена. Ами не, това е написано в резултат на чувствата на Вазов. Той казва, аз написах Подигото заради носталгията, която изпитвах към България. Тъй като той е политически емигрант в Руската империя, тъй като бяга от преследванията на Стефан Стамболов срещу русофили, какъвто е той. И той го пише от любов и от носталгия. Въобще това са нещата, които според мен трябва ние да знаем и чак тогава, ако прочетем романа, ще си кажем, я виж колко е интересно. Значи това не е просто седял така, седи с едно перо и пише. Като много един повече дядо. се оценява, да. Много повече се оценява. И същото важи за всичките творби, които ние толкова много четем и обичаме, които ние учим в продължение на години. Между другото, учим тези творби, без да си даваме сметка, че те са написани от хора като нас на някое таванско помещение или в някой апартамент или в някоя къща или във влака. Това са живи неща, това са творби, които не са изковани в камък преди хиляди години. Точно, че някакси и аз съм свикнал и виждам хората около мен, че възприемаме креативността и целият този процес като... Тоест не го възприемаме като процес, а нещо, което е станало. Да, тези хора са имали своите сега трудности. Сега го има, след една секунда, т.е. няма го и на следващата секунда вече е готово. От нищото се... Да, и ние си смятаме вероятно, че нашите творци са били някакви свръх хора, които е така наведнъж седнал и го е написал. Да. И нещо друго, което аз обичам да правя на обиколките, винаги показвам рисунките, които ние сме включили в книгата, те отговарят на възрастта на човека, когато се случва историята, в която т.е. историята към момента, в който съответната личност е живяла на този адрес. И аз показвам една рисунка и казвам, кой е това според вас? И в повечето случаи хората не познават изображението и казвам, това е защото винаги в училище ни се представя като един 70 годишен човек, който седи и пише. И това всъщност е, да речем, Елин Пелин. Когато покаже Елин Пелин като млад, той е бил част от групата на българановците. Един от най-интересните, забавни, готини хора в началото на 20 век е Елин Пелин. Той не винаги е бил един възрастен човек, който седи на бюрото и пише. Той е бил толкова любопитна фигура. Той е художник, освен това. Въобще, Иван Вазов, когато го покажа като млад, хората не могат да го познаят. Те си го представят само с бялата коса и белия мустак. Но те не са се родили на 70 годишна възраст. Те са имали своя интересен живот и това се опитвам да разкажа аз с моите истории. Ами, аз много бих искал да продължим да си говорим, но времето ни, за съжаление, свърши. Надявам се, че някой друг път пак би дошъл на гости. С най-голямо удоволствие. Беше много интересно за всичко, което каза, и хората, аз ще оставя линкове навсякъде отдолу, за да видят нещата, които правиш. Заслужават си да се прочитат. Аз съм си взел книгата за Квартала на писателите. Нямах време да я прочета, но ще я прочета. Приятно четене ти желая. Благодаря ти, но изгледах всичко, което имаше в интернет. Съветвам ви и вие да го направите. Разбира се, първо този подкаст изгледайте. И след това отидете в сайта на Бохемска София. Там доста добре може да навигират хората, за да намерят каквото им трябва. Наистина, много ти благодаря. Беше много интересно. Съжалявам, че времето мина толкова бързо, обаче. Надявам се да има още един път. Ще се радвам, винаги откликвам на подобни покани. Радвам се, че има подкаст като твоя. Надявам се наистина, повтарям се, с надеждата това да се сбъдне. Следващите гости да разказват още по-увлекателно, за да може да изградиш една общност от хора, които искат да научат повече. Супер. Пожелания, благодаря ти. Вие се абонирайте, харесвайте, бъдете живи и здрави и до скоро. Супер.